А зад орлетата в таблицата остават единствено и само Ботев Пловдив и Спартак Варна, които са с по една точка. Още по-лошата новина за благоевградчани е, че Берое вече се откъсна. Та подновена бързо. Занев с добро центриране право на главата на Христофор. Грешка при изнасянето от Отгорец. Още един изстрел, този път точен в обятията на Симон Слуга. Иначе в отбрана ще трябва да се справя без контузения Николай Бодуров. Просто му трябва да внимава на гърба му залепен Станислав Костов. Грешка на Симон Слуга. Не разчета. Ето че неуморната преса на Станислав Костов този път свърши работа. Топката тупна точно пред кръка на Симон Слуга, което го вкара в тези неприятности. Пирин ще изпълнява корнер. Кирил Десподов стреля над вратата, пазен от Янко Георги. Сигнал е дана. Центриране на Десподов, удар с глава този път вече. Топката е във вратата. Георги Терзиев се разписва Лудогорец. Успява да използва статичното положение, с което да отключи отбраната на Пирин. 50 минути след началото, този път разграчани, когато не намираха решение. Асистенция за Кирил Десподов. Избяга от опеката на Христофор Хупчев. Георги Терзиев. И с прецизно изпълнение изглежда оставя Янко Георгиев безпомощен. Това изпълнение Лудогорец води в Благоевград. Пак Десподов още веднъж към близката града. 2-0. Автогол на Казуки Такахаши. Жан Карничник отклони от близката града към далечната. И там изненадания Казуки Такахаши се оказва и този, който праща топката в своята врата. Втори корнер, втори, може би вече и съкрушителен дори удар по амбициите на Пирин. Много нескопосано отиграване на Казуки Такахаши. В случая при цялата дистанция, да, тя на пръв поглед не е много. Ситуацията се разиграва безкрайно бързо. Истината е, че Такахаши все пак имаше достатъчно време да прецени положението, да заходи по правилния начин. И това е топка, която трябва да бъде изчистена. Ако не се бе намесил и в топ 5 на защитниците. А Лудогорец в настроение за още попадение и получава една златна възможност. Десподов. Подаването намира Тисера. Той праща топката във вратата. 3-0 за Лудогорец. И някъде ще бъде за Лудогорец. Още един гол в пас на Кирил Десподов. Гол на сметката на Матиас Тисера. А тук някъде вече окончателно. Използва първия шанс, който се откри пред него Матиас Тисера. Останал очи в очи срещу Янко Георгиев. Хладнокръвието на Тисера беше забележително. Аржентинеца не бърка, топката е във вратата, резултата вече е 3-0. Първи гол от началото на сезона за Матиас Тисера. И шестима от Лудогорец се понасят напред. Жоржиньо. Тисера отклонява за Игор Тиаго. Той отново за Жоржиньо, топката е във вратата, 4-0. Лудогорец вече се забавлява, Лудогорец вече бележи за удоволствие. А кошмара за Пирин. Та гол въсуши. Чакането за нов гол с екипа на Лудогорец. Първо попадение от 2020 година насам за крилото. Това определено беше една образцова контратака на разграчани. Матиас Тисера, Игор Тиаго, много съобразително Тиаго. С топка, която бе истински подарък за Жоржиньо. От подобна дистанция и той не бърка. Много неприятен начин после връхлетя върху Янко Георгиев без какъвто и да било мисъл, разбира се, от страна на Жоржиньо.
което не